Тревожите ли се от това, което става в момента в Европейския съюз? Доста тревожни послания чухме в последните дни в пленарната зала и не само. Тревожите ли се? Реалистично е да сме разтревожени. Когато се поставят под съмнение достижения на Европейски съюз, конкретен пример Шенген, когато популизъм и скептицизъм набират скорост, междувременно не предлагайки абсолютно никаква реална алтернатива, няма как да не се притесняваме. Но аз оставам част от хората, които вярват, че Европейски съюз може да превръща от трудностите във възможности и излиза по-силен от кризите. Този път спецификата на ситуацията е, че са няколко кризи едновременно. Не е само финансовата, не е институционална, а някои от действията, включително и държавите членки, подлагат под съмнение поне до сега съществуващи механизми. Затова за мен не бива толкова дълго да се спираме на чувството на емоцията тревожност. По-скоро много прагматично да продължаваме да си отстояваме основното. Основното е, че само заедно, само с обединени усилия можем да излезем от многобройните кризи, пред които сме конфронтирани. Нито една държава членка сама няма да се справи с миграцията. Такива феномени като контрабанда на мигранти, трафик на хора не спират на границите на една държава. Виждаме, че популизма не води до нищо. Реално няма никаква конкретика в предложенията за това как може ситуацията да бъде по-различна от сегашната, но междувременно това означава европейските институции, заедно с страните членки, много по-бързо да вземат решения и много важно, веднъж взети решения да бъдат приложени. Мисля, че вчера беше председателят на Европейския съвет Доналд Туск. На практика започна обратното броене. Той каза, че Европейския съюз има 2 месеца да се договори по бежанската криза или не довърши изречението. Това как ви звучи? Толкова ни остава като Европейски съюз? Или? На мен ми звучи като много отговорно поведение, призовавайки страните членки да изпълнят задълженията си. Защото, нека си припомним фактите. За първи път Европейска комисия, Европейски парламент, или ако не за първито един от редките пъти, реагираха на време. Още миналата година бяха идентифицирани спешни мерки, Европейска комисия ги предложи, бяха предприети от Европейски парламент. Страните членки все още не прилагат това, което вече са приели в Брюксел. Независимо дали става въпрос за механизма за преразпределение на бежанците, независимо дали става въпрос сега да засилим Европейската брегова и гранична охрана. Това означава наистина, че страните членки трябва да имат ясното съзнание, че колкото повече време се губи в това, кой кога ще се изпълни в крайна сметка поетия ангажимент, то се отразява на целия Европейски съюз. А междувременно ситуацията около нас, цялата международна ситуация или в най-близкото ни съседство е изключително динамична и развиваща се. Ако ние продължим да следваме събитията, а да не ги изпреварваме, за съжаление ми се струва, че в този момент ще не бъде много трудно да убедим европейските граждани в ползата от повече Европа и от повече Европейски съюз. А какво да се направи, за да може страните членки? Както се видя вчера и по време на дебата за Полша, много от тях не вярват в това, че Европейския съюз може да реши тези проблеми. Това е големия парадокс. Не вярват, защото когато говорим за миграция, веднага стигаме до въпроси, свързани с националната сигурност. Държавите членки ревниво пазят своя суверенитет. Веднага стигаме до основното препятствие, което е липсата на доверие между страните членки. И до ден днешен повече се привилегирова двустранното сътрудничество. Виждаме колко трудно е да бъде най-напред систематично захранвана с данни европейските бази данни и след това да има постоянен обмен между държавите членки. Това показва, че все още няма го онова доверие, от което имаме нужда между страните членки, за да може Европа да върви напред. Но от друга страна, аз мисля, че Европейската комисия много ясно даде да се разбере, ако ние нямаме единен подход, се оказваме единствено в губеща ситуация. Затова, според мен, може би тук ще трябва да цитираме част от нещата, които бяха казани по време на дебата с холандското председателство. Конкретни резултати. Тогава ще можем да видим как нещата могат да бъдат подобрявани на ниво Европейски съюз. Тоест, ние трябва да преминем към изпълнението на вече фиксираното. Това е, което трябва да се направи. Единственото, за което призоваваме, е страните членки да не се поддават на изкушението от това вътрешно-политически да се използват определени страхове на хора или аргументи. Всяка една страна членка да не се поддава на първоначалния си рефлекс да мисли единствено за себе си, а по-скоро
по-скоро към да се търси общ единен подход. Но това е много трудно. Трудно е, защото до сега тези теми, свързани с миграция, с борба с тероризъм, са били винаги изключително ексклузивно от компетенциите на страните членки. Европейски съюз, за съжаление, когато става въпрос за тези теми, има един механизъм за вземане на решение и то е единодушие. Аз винаги съм го казвала и от години съм човек, който не спира да го казва. Единодушието е работило, когато са били 5, когато са били 11. Единодушието не е адекватно, когато сме 28. В тази ситуация ми се струва, че трябва да имаме и коража да говорим за това, че когато става въпрос за такива важни теми, не е нормално една единствена или две държави да спират желанието на другите да вървят за напред. Но тук дебатът е изключително труден. Аз съм привърженик на квалифицираното мнозинство, още повече той е толкова ясно определен, включително и с брой граждани на Европейски съюз. За мен, когато няколко страни членки решават, че може да се отиде напред, това трябва да става в постоянен диалог с другите, но и трябва да не се позволява една или две държави да блокират целия процес. Това не означава Европа на две скорости. Това не означава мини клубове в клуба. Да. Но това е вече много по-голям дебат и той, за съжаление, е свързан с голямата трудност, че всяка промяна на договорите отнема години. Европейските граждани в момента нямат време за такива дебати. Да се спрем на дебата за Полша. Как ви се стори той? Аз мисля, че трябва да откроим две неща. Най-напред, от една страна, европейските институции много ясно заявяват желанието за диалог и за сътрудничеството и че когато става въпрос за ценности като върховенство на закона, демокрация и всички ценности, които то включва, включително свобода на медиите, диалогът трябва да е постоянен. От друга страна, не можем да не отбележим, че имаме министър-председател на Полша, който застана в пленарна зала, който изслуша критиките и който заяви желанието за диалог. Според мен, трябва много внимателно да се отнесем. Във всяка една страна, когато има такъв дебат, нека най-напред проявим уважение към нейното вътрешно измерение. Това е принципа за субсидиарност. Това е вътрешно-политически дебат. Европейските институции могат да се намесят само когато дебатът вече явно влиза в противоречие с европейски директиви или европейски ценности, които ние сме приели за общоприети. За мен дебатът точно в тази посока. Ясно разграничаване на юридическата част, вътрешно-политическата и общоевропейската. И мисля, че това се получи по време на дебат. Сега има ни такива усещания в публичното пространство, че ЕНП, партията, към която принадлежите, беше доста мека спрямо Виктор Орбан, при който нещата са доста по-ясни. Той директно заяви, че ще строи нелиберален режим и така нататък. Докато полската премиерка от партия, която по-малка, вярно третата по големина сила, но е друга партия, и това някакси ви дава повече възможност като ЕНП да критикувате. Съгласни ли сте с това? Може ли да приемате ли, че бяха допуснати грешки и заради политически причини някои неща бяха толерирани? Най-напред, моят контравъпрос е какво в изказването на председателя Манфред Вебер във вчерашния дебат Полша дава повод за сравнение спрямо друг тип поведение, които сме имали, когато говорим за такъв тип дебат с отделна страна членка. Не мисля, че има. Да, защото Естебан Гонсалес Бонс, заместник-председателят ни се изказа на негово място. Но той изказва думата на председателя, т.е. заставаме като група. Не мисля, че има полза от такъв тип разсъждения, противопоставяме тази страна на друга. Напротив, основното, което се опитваме и от НП, наистина да покажем, стига с това naming and shaming. Много лесно се посочва с пръст, много лесно се нарочва определена страна в дадени аспекти, включително ние като България можем да кажем, че от опит говорим, когато става въпрос за такива теми. За мен по-важното е наистина да се направят заключенията. И с Орбан имаше много критични моменти, не сме били абсолютни защитници. Ситуацията видяхме как еволюира. По същия начин и с Полша. За мен основното в този контекст е да не се позволява партизанщина. Ние не можем да бъдем критични към дадена страна, защото управляващите и не са от нашата политическа фамилия. Напротив, точно тук в Европейски парламент показваме, включително и работейки толкова добре с социалисти и либерали, как за нас общото е
е проевропейските ценности, защото в този парламент имаме достатъчно крайно изявени групи, които имат съвсем различен тип говорене, които са против Европейски съюз, които са против всичко, което Европейски съюз е постигнал и като успехи, и като критика, макар и понякога да е първия, който си я признава. Затова за мен основното е това да запазим този тон на добронамереност. Междувременно, именно като приятели, можем да си кажем истината. Вие страхувате ли се лично от опасността от домино ефект на така наречения урбанизъм? Че може и в други страни членки да се появят проблеми с върховенството на закона? Никой не е застрахован от това. Може би тук ще трябва да припомним една от идеите на НП и по време на европейските избори. Не случайно, и тук дебатът набира също сила, е да помислим за общо европейски механизъм, който да позволява да следи върховенството на закона във всяка една страна членка. Това е изначално оригинално предложение на Европейската народна партия. Председателят на партията Джозеф Дол много силно се изразява в негова защита. Това и за нас като България би било добре, защото ние също сме били потърпевши от такава ситуация. За мен това е правилният път. Общо европейски механизъм, който да разглежда ситуацията във всяка една страна членка, но без това да служи за повод да бъде посочвана една или друга за главния виновник за нещо. За мен това е начинът. Благодаря ви. И аз благодаря.